I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody, so we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Trips around the world don't mean a thing if I ain't your girl. A little party never killed nobody, so we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Мила Дани, много се радвам, че ще бъда до теб в един от най-прекрасните ти моменти в твоя живот, а именно сватбата ти с Марти. Благодаря ти за всички усмивки, разговори, подкрепа и знай, че приятелството ни е важно за мен. Пожелавам ти сватбен ден като приказка и брак, изпълнен с много любов, хармония и безброй щастливи мигове. За мен ти заслужаваш най-прекрасната любовна история. Аз винаги ще бъда до теб и целувки! Ей, Дани, да знаеш, че живота продължава и след брака. Ако не вярваш, аз съм живия пример за това. Нека годините тихо се трупат, живота до гуша, нека нагази, да разровим на тайните купа, страсти, болка, любов и омраза. И тъгата да счупим на две, да сте живи приятели и Бог да ви пази. Дани, имам да ти казвам две много важни неща. Първото нещо е никога не обсъждай с мъжа си сериозни теми, когато той е гладен. Първо го нахрани, сготви му, нахрани го и тогава можеш да обсъждаш всички важни теми, които те вълнуват. Иначе няма нужда да си губиш времето. Другото нещо е, ако искаш нещо от него, извънредно, което той не ти го дава и което не смяташ, че ще получиш много лесно, първо си опечи работите в леглото с него и тогава действай. Помни, че единственият човек, който ще те направи щастлива, си ти. Винаги можеш да променяш и редактираш реалността си. Бъди щастлива! Puka, Irina se rastrese, svadba
Здравей, Дани! Искам да видя точно в този момент най-голямата, хубава, истинска усмивка, която имаш. И да ти кажа, че ти за мен си наистина един много ценен приятел. И въпреки, че те срещнах на така доста по-късен етап в живота си, те виждам изключително рядко. За мен наистина си оставаш ценен, много ценен приятел, на който мога да се опра, когато ми е тежко, който може да ми даде ценен съвет и който знам, че винаги ще застане до мен. В теб наистина виждам една сигурност и ти имам изключително голямо доверие. Благодаря ти за това, което си. И за много краткото време, което ми остава във видеото, искам да ти пожелая в този брак, който ще изключиш, в тези отношения с човека, с когото си, да имаш наистина мир, хармония, разбирателство и най-вече да бъдеш себе си. Защото няма по-голямо богатство от това човек да бъде с някой и с този някой той да бъде себе си. И другото много важно нещо, което искам да ти пожелая, е да имаш мир. Наистина мир в душата си. Защото няма по-ценно нещо от това да си спокоен, да усещаш, че си обичан и също това нещо да ти дава спокойствие и мир. И когато така навлязат някакви негативни мисли в главата ти, което често се случва на всички ни, да ги прогонваш с вяра, смирение и обич. И наистина ти пожелавам този брак, този съюз, който ще изградите с Марти, да бъде един нов етап от живота ти, в който ти да се чувстваш щастлива с себе си и с човека до теб. Обичам те и ти желая цялото щастие на света. Честито, Дани! Пожелавам ви бракът ви да бъде една приказка, само че без злата вещица, а с принца, който сам изхвърля буклука. Нека спорите само за това кой ще измие чиниите и нека винаги ти да печелиш тази битка. Нека медийният ви месец продължи цял живот, изпълнен с много любов, смях и малко щури моменти за разкош. Здравей, Дани! Дойде и моят ред. Изключително съм благодарна и щастлива за ролята, която ми възложи. Надявам се да не те разочаровам. Полагам всички усилия и го правя наистина от сърце и с огромно желание. Искам да ти кажа, че изключително много ценя през всичките тези години колко много обич, грижа, подкрепа, щедрост съм получила от теб. Изключителна рядкост са приятели като теб и съм щастлива и благодарна за нашето приятелство. Винаги съм ти казвала, че хубавото предстои, когато си честитим по повод или пък без повод. И аз продължавам да го вярвам, защото с годините ставаме все по-осъзнати и вземаме все по-мъдри и щастливи решения. А и освен това е крайно време да напуснеш клетката, в която така комфортно си се чувствува през годините. Знаеш нашата шега за клетката и полета извън нея. Така че напускай клетката и бъди истински щастлива и спокойна в обятията на прекрасен мъж като Мартин. Пожелавам ви от сърце щастие и споделени, сбъднати мечти. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая?
Къде е коравият чин? АБВ тире запетая, забравих ги вече, амин.